Въпреки че не е официален участник на автосалона в Женева, все още малко известната виетнамска компания VinFast показа на щанда на Magna своя кросовър Lux V8, построен на база на предишното поколение на X5 на BMW. Задвижването става от пето поколение с мал блок на Chevrolet, сработен от обем 6,2 литра, максимална мощност 455 конски сили и максимален въртящ момент 624 Нм. С него големият автомобил се ускорява до 300 км в час. Дизайнът на VinFast Lux е дело на Пининфарина. Затова и при представянето моделът беше определен като виетнамски дух, италиански дизайн и немска технология.